Здравей, Палмира! Благодаря ти, че се съгласи да направим този видео отзив за обучението за консултанти по детски сън в University of Sleep and Parenting. Първо искам да те попитам как се чувстваш след като завършихме и приключихме и с обучението и с стажа. Първо да благодаря за тази възможност да си поговорим. Иначе добре се чувствам. Така, преговарям си нещата. Опитвам се вече да прилагам на практика наученото. И в общи линии има и доза носталгия, малко тъга, че това свърши. Аз също усетих, кога минаха тези 6 месеца или колко бяха. Хем имам чувство, че отдавна го караме този курс, хем имам чувство, че е започнал миналия месец, примерно. Да. И така. Добре, искам да те питам няколко лични неща първо, за да ми споделиш с какво точно си се занимавала преди това, защото аз нямам представа какво си работила в професионален план, преди да се запишеш за нашето обучение. Тотално различно занимание. Работя всъщност на 2 места. В момента съм по майчинство, но по принцип работя в... не знам дали мога да кажа името, но предполагам, че може, на фирмата Кока-Кола, в финансовия център на Кока-Кола. Занимавам се с фактури, говоря с разни французи по финансови въпроси и такива неща. Втората ми работа е свързана с, така бих казала, малко по-творческа дейност, копирайтинг, поддържане на социални мрежи на онлайн треньор, с който всъщност аз тренирах доста дълги години преди това и просто по стечение на обстоятелствата започнахме да работим заедно. И това са ми дейностите в общи линии. Няма нищо общо с консултантството. Добре, а какво всъщност те поведе към пътя да се занимаваш с детски сън и да искаш изобщо да завършиш цялостно обучение, след което да можеш да работиш като консултант по детски сън? Ще започна от там, че много обичам да спя. За мен съня е много важен. Не съм ли се наспала, значи не са добре нещата. След това, като продължим с това, че имам малко бебе, все още е малко, преминах през... Тя прави, всъщност на другата седмица прави 11 месеца. Съответно, минах през целият този новороден период, в който се напасваме, нямах представа какво се случва с тези режими, с тези часове и интервали. И просто самия ми опит с моето дете ме тласна към това на първо място да помогна на себе си. И след това, като разбрах и за цялата възможност на курса и перспективата, която ти дава, си казах защо пък, ако мога да помогна на себе си, да не помогна на още недоспали майки, които имат нужда от помощ, нямат възможност някой да им помага с децата, например, и така нататък. Да. Супер. Какво ти допадна най-много в обучението ни? Кое беше нещото, което най-много ти хареса, че го имаше, че го намери в обучението? Първо ми допадна самия метод на обучение. Много ми хареса това, че има видео и текст. И те са абсолютно едно и също. Няма нужда да преглеждам текста, за да се от притеснение, че нещо ще изпусна или нещо не е споменато или така нататък. И обратното, дали трябва да гледам видеото. Това на първо място. Допадна ми това, че имаше много домашни, имаше практики, все пак да си приложим по някакъв начин знанията. Разбира се, и стажа накрая даде много голяма стойност на целия курс, защото се сблъскваш с реалността, с реални майки, реални бебета. Да. И това въобще няма нещо, което да не ми е харесало. Аз не мога така да определя 2-3 неща, всичко, но да кажем, че за тези се сещам така на прима виста. Да. Добре, ти беше накрая в стажа с мен и аз бях твой ментор. Как можеш да ме определиш? Мислиш ли, че съм прекалено строга и имам прекалено много изисквания и очаквания към вас по време на стажа или по-скоро
съм успяла да балансирам моята строгост, защото аз по принцип съм човек, който има високи очаквания и се старая да предам знанията си на вас, като поставя тези високи очаквания към вас и искам вие да ги изпълните. Според мен успя да балансираш. Аз лично от моя си опит с теб като консултации, като така разговори по време на стажа, имаше такива моменти, в които малко, как да кажа, момент на осъзнаване. В момента, в който ми кажеш, ами ти всъщност, ето тук нещо съм пропуснала или пък не съм успяла на себе си, на самата себе си как да кажа, да докажа, че правилно постъпвам и така нататък. След това го има и обратния случай, нали, поощрение и така нататък. В общи линии има баланс, определено със сигурност мога да го кажа. И аз лично смятам, че трябва да имаш тези изисквания и тези очаквания, дали към нас като курсисти, дали като нас като консултанти, защото това ни изгражда като такива. В противен случай, ако примерно само ни казваш браво само така, може някъде нещо да изпуснем като някакъв детайл, който след това да окаже огромно влияние върху практиката ни като консултанти. Така че критиката си е много важна в израстването. Да, така е, абсолютно е така. Пък и аз също мисля, че ако ви е било трудно по време на стажа, всъщност до голяма степен сте усетили какво е и в реалния живот, нали, и в истинската работа. Да. Защото не винаги е лесно. Нали, има хора, с които нещата се получават много, много по естествен начин. Има хора, с които нали, аз лично има хора, с които като работя, буквално веднага си кликваме и има страшна химия между нас и всичко върви по мет и масло. Обаче има други хора, с които работата върви много трудно, нали, достигам до майката и до жената и съответно тогава върви много тромаво. Да. И аз се радвам, че вие успяхте да видите различни варианти, нали, на истинската работа и точно заради това сте работили с 4 семейства, нали, за да... Аз не мога да ви дам и максимално, ако трябва да съм честна, и 6 можех да ви дам, и 7 можех да ви дам, нали, човек, с които да работите, но ще да ви дойде, нали, много в повече, когато нямате опит. И се радвам, че така като работихте с 4 семейства, имахте възможността да видите различни типове хора, различни характери и вие да усетите как да се напасвате според тези хора и да напасвате вашия собствен подход. Кое е най-ценното, което ти научи от стажа? Най-трудното? Най-ценното за теб от стажа. Да. Нещо ми прекъсна. Най-ценното бих могла да кажа, че ключовата, така, как да кажа, най-основната дума, която може да определи това, което съм научила, са границите. Просто граници. Това е, даже и с момичетата от курса сме си говорили, значи граници родител-дете, граници родител-консултант, граници на нас като хора в живота, просто толкова актуално това нещо, че важи с пълна сила. Важи с пълна сила. А очакваш ли, нали, преди изобщо да завършиш обучението, очаквала ли си, че толкова, нали, са важни тези граници, за да можеш да си вършиш работата? По-скоро не. Сега в живота аз знам какво означава да имаш граници, но някакси не ми се е налагало и в работата ми до сега, и в работите ми, защото съм работила различни неща, не ми се е налагало или не съм се замисляла. Обаче сега го усетих с пълна сила, просто защото ти работиш директно с хора, пряко, очи в очи или ако се чувате ухо в ухо, но пак е някакъв много личен и директен контакт, който наистина го налага за успешна комуникация, за здравословна връзка, ако мога така да кажа. Това си е пак някаква връзка с родителя, така че да. Сега те първо още го осъзнавам, още се уча да го прилагам и вероятно ще отнеме още време.
А какво е най-трудното за теб? Да се научиш да поставяш тези граници и да можеш да влияеш на човека отсреща, или ти е по-трудно да взимаш решения за режима, за съня? Определено. Първото, определено ми е по-трудно да достигна до човека или да му определя някакви граници, защото, както каза, има всякакви хора. Има такива, до които трудно се достига, които не те допускат до себе си и работата е трудна с тях. Има и такива, които пък много рязко ти навлизат в пространството и то не е лично пространство, ми някакси, не знам, рязко просто Да, така напират и тогава вече се налагат тези граници да се поставят. да, И това. Режима в общи линии не мога да кажа още със сигурност, но все нещо ще проработи от да, знанията, които имаме вече натрупани. Пробваме това и просто все нещо ще проработи, ако другото е наред. да, абсолютно е така. С съня решението винаги го има, но и за мен лично по-трудна е работата с човека и т.е. нали, психологическата работа с майката. Да. Това е нещото, което винаги ме държи под напрежение в работата ми. Нали, тук говоря от собствен опит. Това е нещото, което ме кара винаги да влизам в консултации или в проследявания нали, с някаква нотка незнание какво точно ще се случи, този човек, нали, какъв точно ще бъде, какъв характер ще бъде, ще си допаднем ли, ще намерим ли общ език бързо и лесно, или ще бъде малко трудно. И това е голямото предизвикателство лично за мен. Това е нещото, което продължавам да надграждам, нали, въобще в работата ми. Именно работата с хората и най-вече работата с родители, защото това, което аз видях, е, че работата с родители е много по-трудно от това просто да работиш с хора. Защото това са хора, които не спят, хора, които се лишават от какво ли не в ежедневието си. Това са хора, които нямат помощници. В 80% от случаите майките нямат никакви помощници. Това са жени, които са загърбили себе си, за да дадат всичко на детето си и вече тотално са се изгубили в майчинството си. Това са жени, които в повечето случаи даже нямат помощ от бащата, защото той работи или просто той не може да прави много неща. И да, много фактори, които затрудняват нашата работа ежедневно и се радвам, че на мен лично живота ми предостави тази възможност да имам толкова интересна професия и се надявам, че и вие сте го усетили, нали, като такова и че ще се развивате с желание. А ти какво мислиш да правиш от тук нататък, след като, нали, дори ти в момента имаш 2 професии, не една? Да, ще е предизвикателство, особено като ми свърши майчеството, но смятам, че с времето нещата ще се наредят. Искам да потръгнат сега нещата с консултантство, за да си пренаредя приоритетите, защото ако трябва да съм честна, друга една причина да се захвана с този курс и всичко, което води той след него, след себе си е това, че аз всъщност не се чувствам чак толкова удовлетворена, да кажем, в едната си работа, която ми е основната в Кока-Кола и не е нещо, което върша с желание, така с план някакъв, колкото сега с консултантството, колкото и още да съм в много начален етап и дори сега по време на стажа, просто има някакво гаделичкане, така да го нарека, нещо, което ме кара още и още да доразвия случая с съответната майка, да кажем. Друго нещо, което и аз си го мислех, че тази комуникация, както ти каза, с този тип хора, недоспали родители, те прави изключително голям психолог. Просто това страшно много ти помага живота, буквално да четеш хората. Да. Много бързо можеш да ги преценяваш. Това за мен е много важно, защото и в живота можеш да го приложиш. Да. Аз доста развих
социалните си умения и въобще комуникационните си умения с хората по принцип в живота ми, откакто станах консултант по детски сън. Дори мъжа ми казва, че вече много трудно може да ме обори, което въобще не беше така в началото, когато се запознахме, винаги някакси той ни неговите теории пред мен и аз няма как да му надвия, обаче вече е тотално различно. Това е супер. Аз мога да го приложа, значи. За мен има нещо такова. Да. Така че надявам се наистина да потръгнат нещата. Имам желанието и просто сега трябва практика. Да, ти имаш опит с изграждането на образа в социалните мрежи и работа в социални мрежи, така че вярвам, че ще се реализира, стига да има желание и постоянство. Абсолютно всичко е постижимо. Благодаря ти за този разговор, Палмира. Беше ми много приятно да кажеш отличен опит, твоите преживявания, твоето мнение. Пожелавам ти най-искрено успех и ще се радвам да следя твоето развитие. И аз много благодаря за възможността, за курса, за абсолютно всичко. Смятам, че без твоя помощ нямаше как да се случат така нещата и да събудиш това желание в мен да развивам по този начин тази дейност. И да черпя вдъхновение. Надявам се, че е така. Пожелавам ти успех и до скоро. Чао, чао. До скоро. Благодаря. Чао, чао.